Ай, баце! Значи в днескашния клип ще ви представя как може да помогнете на ресторанти да качват по-качествени снимки в Instagram, Facebook или като цяло в социалните мрежи, като това ще го направим използвайки ChatGPT. Ще ви покажа къде да ги намерите тези бизнеси, тези ресторанти в нашия случай, какви промптове и как като цяло, какво да правите с ChatGPT, за да се случи тая магия, за да станат по-хубави снимките. И какво съобщение да им изпратите, така че да се видите, да имате потенциална среща с тях или разговор на живо, някакви безплатни там семплове и така нататък. Така че айде да скачаме малко. Значи влизаме в Google и пишем, например, да кажем, че сте от Варна. Влизаме и пишем ресторанти Варна. След което ни излизат няколко вида ресторанти, така че я да цъкнем More Places да видим. И си харесваме някой ресторант, например, не знам, гората и италиана. След което идваме тук на техните снимчици, така да кажем, например, ето сега си харесах ето и тази снимка, която, както може да видите, не е една от най-добрите качества, въпреки че наистина си е хубавичка, но има какво да се подобри по нея. Така, след което влизаме в ChatGPT и поставяме снимката, която сме копирали, и оттам нататък поставяме следния промпт. Превърнем тази снимка в професионален кадър на ниво Мишелин, показваш също точно и аз тия. Ресторантът иска да я използва за маркетингови цели. След което изчакваме да видим нашия велик ChatGPT какво ще ни скара. И след което, както виждате, получаваме една много по-качествена снимка и тя няма нищо общо с тази първата, която сме качили в случая. Предполагам се, можете да видите разликата, всичко просто иде акустика, светлината, всичко е изпипано. И тук можем да се изтеглим в случая тази снимка сега. И от тук нататък може да дойдем да направим още веднъж, да си харесаме някоя друга снимка. Например, хайде този път да не е пица. Видео. Например, да бъдат тези морски кадри. Така пак правим екранна снимка с скриншот, както искате да наричате. След като идваме, пействаме, направи същото и за тази снимка. И след което пак чакаме къде за да се това ChatGPT колко бързо работи. В моето случай аз днеска цял ден ги тормозя и малко е така, но да, айде вършим се пак, когато е готово. И така, тук сме пак, както виждате, разликата е огромна, поне за тези, които имат око. Цветовете, всичко просто е по-наситено, по-добро и точно за такива неща хората плащат пари. Сега нека да отидем на техните директни съобщения, гората Италиана Варна. Така, влизаме в Instagram и пишем Италиана. Така, ето излезе. Както виждате, има доста хубави постове, но не пречи дори да са хора с много последователи, не пречи да влезем и да им напишем следното съобщение. След като сте готови с тази част, с снимките преди и след, правим следното. Идваме в ChatGPT на същия, абсолютно същия чат, на който сме били, и им пишем следното. Ако се затруднявате, това е в случай, че се затруднявате с писането на такива съобщения. ChatGPT е доста добре трениран на тази идея. Какво да пише, как да пише, има информация от цените, така че може да напишем следното. Искам да ми напишеш един ресторант, където предлагам снимки като тези и ще им изпратя преди и след. Така, това е първата част. Втората част
трябва да опишем какви са ползите. Искам да кажеш какви са ползите. И за да не бъде някакво много дълго съобщение, просто пишем следното. Съобщението да бъде кратко, точно и ясно. И сега да видим ChatGPT какво ще ни казва. Така. Ето накратко, кратко, ясно и професионално да имам съобщение, подходящо за Instagram или Facebook. Така, значи това съобщение в случая да го прочетем. Здравейте, занимавам се с професионална обработка и подобряване на снимки за ресторанти. Превръщам реални кадри в визуално ниво мишелин, подходящо за меню, социални мрежи и реклами. Мога да ви изпратя преди след примери, за да видите реални ефекти. Ползите за вас. По-апетитна визия, повече внимание и поръчки, по-силен бранд онлайн, без нужда от скъпа фотосесия. Ако имате интерес, изпращам ви пример още сега. Така, влизаме на чата ни с тях, след което изпращаме това съобщение и директно, без дори да се замислим, им изпращаме секунда, направо влизаме тук в чата. Изпращаме тази първата снимка, на която сме направили скриншот. Така, след което на тази хубавата направим хубав скриншот, така се видя разликата, нали? Идваме на следващото. Имам тези скрипти, искам да първа страница да репуща. Нямаме в морската храна, не ям, не харесвам. Не е моето нещо, извинявам за което. Така, идваме сега и тези всичките снимки една по една ги изпращаме. Всъщност тук ще напишем преди, след. И още веднъж преди, след. Влизаме, цак, тяхната снимка, от нашата снимка, така. И от тук сме като цяло готови. Та, накратко, това беше този целият лайфхак, от който може да изкарате преспокойно между 300 и 500 евро, защото, както сами видяхте в ChatGPT, например, какви са ползите, той ги изписва. Вие даже няма смисъл да си тръгвате ума, да го мислите, да го измислите и така нататък. То буквално ви пише. Визията е по-апетитна, повече внимание. Когато хората видят нещо хубаво, естествено, че ще му обърнат по внимание. Когато видят хубава снимка, нормално да се случи такова нещо, човека да иска да цъкне, да купи, да поръча. Следващото нещо, без нужда от скъпа фотосесия. Буквално има ресторанти, които дават на хора, които правят съдържание по между 1500 до 2500-3000 лева на месец. Само и само хората да дойдете и така в ChatGPT и да ги правите тези неща. Това не е нищо, кой знае какво, не е нито сложно, нито трудно. Сами видяхте, буквално за 5-6 минути нещо от този сорт успяхме да го направим това всичкото. Така че пробвайте го това нещо и ми кажете дали е проработило при вас. И да, до следващия клип. Хайде, узвате!